И здравейте хора, днес ще снимаме на Pubi Playtime 3, защото не сме снимали. Миналата година го чакахме половин час. Така че ако ви хареса, се абонирайте и лайките, така сега нека да започваме. Дори да е студено, искам да пуша. Зарежда ми се А не, да се кача в колата, брат ми не дава да пуша в колата. Не, аз никъде не пуша в никаква кола. Какво стана? Аз умях. Ай, ще ми заредили, бе. Мога да отворя прозорец и чак мога и в колата. Здравейте, приятели! Слушай как да го нося и там. Добре, али моя приятел така ще участва сега. Да, и аз сега ще участвам. Здравейте, приятели! Абонирайте се за този И си канал, бър. който гледате този клип. Той ми звъни и казва, ти какво направя? Оп. Казвам, гледай какво. Оп, дроп, скипваме всичко. Той не И мога да затова разбере ще седи той. Моя там, приятел нещо скипва отвън всичко, да ще ей. пуша. Той има кафенци. Какво ще правим Излизаме на сега? това, има кафенци. Почваме. Плей. Той може седни вътре в кафето, аз ще излизам да пуша и хема кой гладен нещо ще му взема. Моя приятел в момента нещо, някакъв Тя баба му катнапчето ма носи. Към канала да ме изхвърля. Ама виж и тук не е лакирано. А би трябвало да обработват с нещо заради морския, доколкото знам, заради... Къде ще ме изхвърляш, бе? Майко, него го изхвърляха. Абе. Той прави. Къде да са ме изхвърлили ти? Знам, че ме изхвърлят. Ай, ди, отвори се. Дръжчо. Знам. Хайде, който иска вода да си сипва. Заки, искаш ли водичка? Не. Така ли имам видео? Имам. Те така, на мен не ме помня, така Ау. да ми служи, аз Това просто заболя. там да ми стали и да май служи малко. Боян, ти... Ами паднах. Ами няма да... Sorry. Чакай, Sorry. Заки вече пикало, няма да пикало, че да гледаме, защото ще се попикай. Тук има туалетна, ако ти се чуеш по-малко. Снимам видео и ти ми говориш за някакви пикни бърдики направо. Това пековите отвънка или... Така, отваряме си вратички, пардички, мърдички. Скок. Може да гледа, изчакай. What? Чакай, но тя какво ще направи? What? Аз това го знам. Аз съм го гледала. Да, но сумо ли ще ми скоро? Айде! И бати Заки падна в бездната. Аз ще да знаеш ли защо? Защото като сложа желибоните в една купа и ги поля с спрайт и ги оставя за по-дълго време, стават още по-големи. Нали те са в багажа? Вече вкъщи ще Да, вкъщи. Баба шкафа не се вкъщи. добре, но искаш да купя. Я ще купа спрайт. Да, после. Я ще купа спрайт. Да го пробвам. Защото съм го гледал скок. Пътуваме. Скок. Чакаме. Изгорете всичко! Сега имаме купони за 180 лева за телефон Realme 365, но никой не ги взима, за да си купи телефон. Изгори ги всичките! Когато излагаш ме, ти казваме. Спри го! Брате, ще си стига клипа. Какъв цен, бе? Реклама. Шефът е момиче, този, който се моли е момиче. Не трябва да е така, ама се тая. Затвори се. Ай, се взема се затвори. Кой ми звъни? Я ще дигнем. Hey, can you hear me? You look kind of lost. I don't want you to die. So И чакаш, аз нищо не чувам от играта, просто не знам. back wall. Ready? Boom. Бако, You can use that зареди. battery to open the door. Бум. Отварям. Айде. Whoa.
Те имаш фенерче поне, беше тук много тъмно. I guess that's where Какъв кат? Catnap found it. Да, катнап ма намери в... I know you're probably mad at Poppy Къде for има? not letting you escape. Добре. She Не, needs you. We need you. You Не. are our mission. Нямам камера, без We камера. can save a lot of people, including you. Lakehare is straight ahead. It's the home of Catnap. Find a way into Lakehare. There used to be 8 of them. И сега ще намерим. Бати Заки винаги намира как да стигне до места, бе. Вие не се притесняйте. Оп. Whatever Би трябвало след лятото да излезне по Playtime 4 за телефони, ще играем и ама и 2 дена след това, защото аз не... Лятото съм много заед, ще плувам в басейна по цял ден. И може някой вечер да снимаме, ама приятелите ще искат да се играем, така че може и след лятото да снимаме, така че просто няма ми се получи. Може да излезне ноември, както тая излезла ноември. Ще видим. Но хубаво ще е ноември. Къде тръгва, бе? Къде тръгва, бе? Тя When you не. look around at the world today, what one thing do you think Май, it needs? на къде пътуваме сега? I asked around once. Мисля, че към Money, Дейкера. I never have enough. Money, Understand, I never money. get any. Think, common man and love. Each answer was different. And I could perhaps see some little truth. But I think each was also missing something. Something Снимам клип. one of them Снимам. Да. Искай после си го изтегля в YouTube много виж. Ама той ще отнеме много време да го пусна. smile is Ще отнеме някъде около 2 часа. understanding. And there is nothing Искаш ти more направя. gratifying to my soul than being the reason for a child's smile. Те малки, ако искаш ще направи. All their hopes and dreams, for it is only through hopes and dreams that we may create a better world. One where our children need not be afraid, one where they are protected. After all, То да, не ти трябва YouTube канал. Ти просто отиваш горе и там имаш снимане на екран, снимаш клипчето, после отиваш изпращане и натискаш YouTube иконка и там ти пише изпращане във Facebook, YouTube, Viber и ти натискаш YouTube и после ти се изпраща. very own on-site orphan. И трябва после да си направиш YouTube канал. It's a school, Не, a playhouse, не, a place не. to belong. Моля те, да. Благодаря ти. Ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch to ensuring a child's Да, снимам, да. Имам. mothers and fathers until such a time as Всички сме тук, искам да кажа. they bring joy, inspiration, smiles to all who enter these doors. Ей, чакай, ще тук нещо много бъга, бе. Пристигнах. Много прахоляки се вдигат тази вагонетка, бе. Дигам. Как трябва да се дигне, бе, да натискам телефончето? It's me again, Oli. Cool place, right? The kids is still asleep. Now look, go under the statue. Аз съм под статуята и тук. Чакам ключ. Взех ключ. Enter the gas protocol. Не знам. Просто не знам. Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here. Така, отваряме. Тичкам. Да се набърбичкам, причкам. Бърбичкам. Тичкам. Welcome to the gas production zone. The beating heart. Кой има там? Чакай да погледнем. Там трябва батерия. Каквото и сте зверили тук. Батерията. Вземем я. Сега тичкаме, бърбичкаме.
Пърдичка That's ме. how we can get to him. The Я machine сложим. probably has a few dumb Бам. safeguards for you to work around, but А, I think you can do it. ръка. All these fun stuff. Бам. А, взех нова ръка. Котуй. Лилава. И тук трябва да използвам. Къде скачаме? Чакай малко. Атка. Май разбрах. Ето, финелки имам. Финелки, супер. То е добре. Що се вижда? Скок. Вчера ние Колко? излизах. Два пъти излизах. Трябва айде да се разходим, ако няма стане. Ами, той няма, не иска. Скок. Уй. Той се прибира и приятелите почва да му вземе. Оп. Но аз повторях с Опа. Скачаме. Цялото клип. Брежа се вижда високо. Всичко. Скок. И, Скок. значи натам на терасата прибирали са. Така, тук. Ходим Дърпаме вечеряме и се. аз сядам. Прискачаме. Хоп. Нещо главата ме заболя. Аз вчера видях колко се Скачаме. Не, просто аз съм много Като шумова. трябва да сме на тази ръчичка. Така. Този в града ми уморича. Хоп. Тази Хоп, хоп, троп. И Така. аз преди години страдах от паника и не влизам в молови поради тази причина. Защото в момента, в който вляза и ми става лошо, ми става замаяно. Аз винаги ми се запушвам. Така. Той е въздух различен. И този шум, като се прибрахме, ни отидахме веднага с ресторанта, като бяхме един час. Отидахме към 8 часа. Бум. Обаче, като слязах в ресторанта, тъкмо ми мина и влязах в ресторанта, там Бам. жужи такова едно от орени, Отвориш ли? такова и аз имаше с нощи много хубави неща. Аз лазаня си хапнах, Мисля, че до тук ще е това видео. Ако ви хареса, не забравяйте лайкче и абониране. А сега, нека